а с шести стартов номер ще наблюдаваме, припомням, ансамбълът на България. Груба грешка в самия край на съчетанието. Една точка ще струва това изпускане на момичетата. За съжаление, буквално на уловен уред се получи този тип неточност, която ще струва доста скъпо. Една точка ще бъдат наказани в изпълнение за завършване без уред, но въпреки, че уреда напусна очертанията, това се случи в края на съчетанието, след последното движение, няма да ще им спести наказание за излизане на уред извън килима. Това отново е клубен отбор. През сезона видяхме няколко различни отбора и от